Господин Димитров, в края на един много тежък сезон, вярно, че този матч беше без кой знае какво значение, все пак трябваше отбора да играе за своята чест. Как се мотивира един отбор, за да излезе в този матч? Ако трябва да бъде честен, трудно. То се видя, че нямаше нужната настройка. След като минали как спечелихме и не може и се оказа, че реално напускаме една група, FBK Лида, видя се, че настройката не е на нужното ниво, което трябваше да бъде, но това беше един от типичните наши мачове. Отбора доминираше в поне 70-80% от времето, създаваше голови положения, отново го пропускаше. И когато има стандартно положение пред нашата врата, било корнер или фаул страни, без да съм правил някаква статистика, мисля, че едно 70-80% от головите сме ги допускали точно стандартни от статични изпълнения. Пробвали сме, ви казах, лична защита, зонова защита, смесена защита, но проблема ни в играта на втория етаж е очевадна. И ние, ви казах, сигурно над 80% от головите са ни от стандартни изпълнения. Това, разбира се, в рамките на днешния матч, ако трябва да говорим по-общо за сезона. Вие много пъти сте казвали, че напрежението, си казва думата, и че отбора просто не може да се справи с очакванията. Та, в крайна сметка, това ли е главният проблем на Спартак? Не да само това, мачове, не само това, разбира се, но това е едно от важните неща. Вие видяхте Борусия Дортмунд и примерно последния матч с Штоманец, което класата, разликата в класата е много голяма. Сигурен съм, че ако играят 10 мача, 10 ще бият сега. Но точно в най-важния момент, когато трябва да спечелиш на всяка цена, видяхте, че те не успяха и допуснаха тази грешка. При нас е същата, когато си примерно изостанал изключително много с точките. Когато започва примерно втория по сезон и ти трябва да догонваш твоите конкуренти, които са на 7-8 точки някой напред, това неминуемо. И когато имаш някакво по-лимитирани качества, това винаги да оказва влияние върху играта, върху качеството на самите футболисти. Аз съм сигурен, че примерно този състав, ако сега започне първенството на 0, дали започнем на 0 точки, както всички останали, аз съм сигурен, че това ще се бори между 6 и 10 место. Видя се страхотно подобрение в играта на тима, не толкова до взимането на точките под ваше ръководство. Ще бъдете ли вие на скамейката и през следващия сезон или Димитър Димитров се разделя с Спартак? Не, аз казах на ръководство, мой ангажимент беше до края на първенството. Дойдох с целта да помогна, или с колкото мога да помогна. Като сил, като начин на игра, мисля, че до известна степен се получи, защото този, знаете, 13 човека нови. Ние правихме реално нов състав точно от началото на първенството. Като игра не мога да бъда недоволен в повечето срещи, но като резултат наистина съм недоволен, защото не мога да кажа, че само липса на шанса на късмет. Да, и имаше определени срещи, когато късмета беше обърнал гръб, но според мен проблема е най-вече в умението, в реализацията на гола, там, където ни тотално доминирахме в много от мачовете, а не можехме да спечелим това преимущество, което имаме с липсата на головете. Смятате ли, че ако Спартак запази тези футболисти, запази същата организация на футболен клуб, много бързо ще успее да се върне в елита? Ако запази този състав, нямам грам притеснение и съмнение. Мисля, че ще минат като Валек Б група, но трябва да мислят вече за изграждането на този състав, когато влезе в А група, да не се допуска тая грешка, която направиха те в началото на годината, защото те влязаха в А група и първите 10 кръга бяха само с една точка. Те реално почти тогава вече бяха изпаднали. Такава грешка не би трябвало да допускат. Предполагам, че са се изкарали полки от това нещо и да изградят, и то, когато влезат, вече да имат някаква основа, някаква база, просто с 2-3 попълнения да надграждат само. Ако трябва да говорим лично за вашето бъдеще от тук насетне, от пристан в България или отново някакво предизвикателство в чужбина ще търсите? Ами трудно ми е отговори еднозначно на този въпрос. За сега не съм мислил по въпроса. Ако има, ще премислям и ще преценя. Действително ми се работи още. Аз не съм първо малко, разбира се, но смятам, че с опита, с така рутината, която съм добил, мога да бъда полезен. За целия български футбол ще бъде радостно, ако останете и работите за нас, така че благодарим ви, успех за напред. Благодаря.